здравейте и ще ви покажа едно клипче, което ще разкажа за този набор. Може би сте го виждали, може би не. Ще го направя по-кратко. Може би сте го виждали в другия шорт. Видео и шорт имам за този динозавър. Видео и шорт. Така. Този динозавър. Това е в лабораторията, където ще се изработват динозаври. Лаборатория 3 и така. Сега само първо нещо ще ви разясня. Първо за динозавър. Ето го динозавъра. Може да отворя така. Остата. Ето така. Това е моя главата. Сега да видим как се прави този динозавър. Ето, той вече е събран. Тоест, разобран. И сега аз ще го направя. И той ще стане пак такъв динозавър, който вие сте го виждали. Да.